Сливница, Люлин, Западен парк, Вардар, Константин Величков, Опълченска, Сердика, Софийски университет Свети Климент Охридски, стадион Васил Левски, Фредерик Журлот Кюри, Георги Михов Димитров, Мусагеница, Младост 1, Александър Малинов, академик Александър Теодоров Балан, Бизнес парк София, Младост 3, Интерекспо център, Цариградско шосе, Дружба, Искърско шосе, Софийска Света гора, летище София. Обеля, Ломско шосе, Бели Дунав, Надежда, Ханкобрат, Княгиня Мария Луиза, Централна железопътна гара, Лъвов мост, Сердика 2, Национален дворец на културата, Европейски съюз, Джеймс Баучер, Витоша. Хаджи Димитър, Театрална, Орлов мост, Свети Патриарх Евтими, Национален дворец на културата 2, Медицински университет, булевард България, Красно село, Цар Борис 3, Овча купел, Мизия, Нов български университет, Овча купел 2, Горна баня.